Тя е моето. Дай сега да се вземе! Дай! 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 Почивай тука! Дай, затваряй! Затваряй! Втори вариант за корнери. Вика, два варианта взехме, вика, третия не сме. Търсия, дръпни се назад. Не, не, той си го върши на разлика. Айде, отвори на тъча. Хода. Тръгни смело, бе! Прибирай, прибирай! Прибирай! Али би! Дай! Дай! Хайде! Отваряй на тъча, плътно, плътно на тъча, на тъча! На тъча! На тъча! На тъча, плътно! Хайде още един друг! Браво, Ади, точно така! Обръщай! Връщай, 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 връщай! Връщай! Супер! Браво! Браво! Браво, Дина! Браво, Динка! Хайде! Ще свършим! За тебе, човек! Ади! Има човек на драма! Теки човек! Удар! Айде! Айде, пусти! Там стой! На тъча! Тъч! Не се връщай назад, товарни! На тъча залепи! На тъча залепи! На тъча залепи, бе! Давай! Браво! На тъча залепи! Не може стигнете в другата врата. Айде сега, да! Влизай вътре! Влизай вътре! Смел играй! Браво, добре! Айде! Това вариант не го чуват. Алекс! Оп! Браво! Добре! Браво, браво, браво! Ами то си смени топките. Когато отиде на далече, друго земле. Друга да не бават игра. Айде, Алекс и Крис. Добре, браво, бе, момче! Айде, Максим! Браво, взимай! Камен, камен!
камен. Или бързо това камене, влези навътре. Ето тук камен. И назад. Ето, ето тук. Давай, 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 браво, добре! Айде ще стане, събужи се! Агресия! Защо човек на терена, като не може да има човек на терена? Бей! Браво, Крис! Браво, Макси! Иска пак! Добре, Кристиане! Вземе! Добре! Ай, Кристиане! Добре, Атка! Айде, Дина! Браво! Айде, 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 събужи се, тичай! Отвори му, отвори му! Добре! Кристиане, ти искаш и да вкараш гол, е! Але, ла! Але! Ами, те иди към вратата, е! Добре, Дина! Браво, Дина! Значи ти следвам да лета. Не кръчваме на стихобите. Браво! Али готов! Слизи на вътре! Дай! Ама стига, бе! Браво, Динка! Давай бързо! Айде! Айде, бе! Обръщай! Давай, давай, давай! Камене! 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 Добре, Адриан! Айде, спок! Дина, седни тук! До него застани, Ради! Айде, тичай, тичай! Дай! Айде, Рико! Зашамарете го! Ребе, мани! Е, като ти кажа спокойно, стига си по тази топка. Алекс, айде, бе, Алекс! Марки, Алекс, кара, бе! Вътре, Физе! Али, търсия! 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 Или надясно! Вземете една пърбичка, тогава и към ли. Дай, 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 дай! На гърба ти е! Оп! Оп! Не бързай се! Спокойно бе! Ади, на гърба двама! Ади!
Христо, викни му! Християне, ние нямаме нападател, християне! Връщай! Макси, остани! Никого е там! Ето, видели? Айде са, включи се! Оп! Камере, двамата са с Кристиан! Връщай! Връщай! Търсия! Тройката! До него стой! Тройката, напред! Зад гърба ти! Залепи на тъча! На тъча залепи! Какво да правите? Ади! На тъча залепи! Обратно! Дай! Айде, седи на гърба ти! Дай! Али, помагай, бе! Давай, Алекс! Браво! Бигай! Али, бе! Дай, бе! Браво, Диме! Динка, хората са! Дали ни ги по-напред? Оператора, не да спа. Вратате и Алекс, Марти се оттам, ето Дани освобождава. Вратате и Марти се оттам. Развете и вие, бе. Браво! Зарежи! Къде има защитата на Дани? Аре, събужи се, бе!
Виж как става на стол. Ма не гледайте! Ма Кристиан изчака свирката. Биле! Биле, чакай! Какво чакай? Ади, къде си? Отивай, отивай! Отивай, Алекс! Веднага, дай ма! Ади, залепи! Вътре, камен да влезе! Ало, камене! Камене! Оп, дай ни поеми от вътре, що ти влезе! Ай, окей. Запази! Шут! Ей! Айде, Апка! Браво! Как може да не можеш да запазиш тази лапка? Браво, Никола! Браво!